Над 3200 студенти и курсанти се обучават към настоящия момент във Висшето военноморско училище Никола Вапцаров. Неговите кадри се реализират навсякъде по света, а обучението, което предлагат, е с признато качество. Представителите на училището бяха посрещнати от заместник кмета на община Видин по хуманитарни дейности и социална политика Борислава Борисова. Изключително ми е приятно да представя днешната пресконференция по инициатива на кмета на община Видин доктор Цветан Ценков и днешното посещение на представителите на Висше военно-морско училище Никола Йонков Вапцаров, град Варна. Те ще презентират учебната дейност и специалностите, които представят тяхното учебно заведение. Началникът на военно-морското училище, флотилен адмирал, доктор на военните науки Боян Медникаров, благодари за сърдечния прием в нашия град и представи накратко ръководеното от него висше учебно заведение. С голямо удоволствие сме тук, за да популяризираме морската идея и Висшето военноморско училище. Вашият град традиционно се свързва с морската идея. Днес ние положихме цветя пред паметника на един от героите на българският военноморски флот, капитан лейтенант Кирил Минков. Много наши колеги са от вашият край. Изключително сме щастливи, че през последните години традиционно имаме и курсанти, и студенти от град Видин. Запознахме се тази година с вашия кмет по един изключително приятен повод. Първенеца на специализация менеджмент на водния транспорт магистратура на училището бе от вашия град и това беше повода да поканим уважаемия господин кмет. Така че решихме, приехме поканата и решихме да бъдем тези два дена в Видин, за да имаме възможност да се срещнем с общината, с ръководството на общината, да имаме възможност да представим пред младежите от града нашето висше военноморско училище, морската идея, идеята за морска България. Като под морска България ние също така разбираме и не само морските, но и речните комуникации на държавата. В знак на уважение и ползотворно сътрудничество между двете страни бяха разменени подаръци. Още веднъж благодаря за това, че избрахте да започнете от Видин тази хубава инициатива. И нека това да бъде знак на нашето приятелство, емблемата на нашия град, Баба Видини. Кули, която вие, надявам се, вчера сте посетили. Единствената запазена крепост на Балканите. Прекрасно. Много ви благодаря. Аз искам да ви връча официалният плакет на Висшето военноморско училище с знак на уважение и респект към община Видин, към вас, към вашия кмет и с надеждата за по-нататъчно ползотворно сътрудничество. Ваше за нас е чест. По-късно през деня в залата на Общинския съвет във Видин представители на Военноморското училище разказаха пред ученици от гимназиалния етап на образование с интерес към военната професия и към корабоплаването за приема и възможностите, които световно признатото висше учебно заведение предлага.